Здравейте, потребители на YouTube и на Facebook 7. Отново аз съм Рибник и отново имам нова новина. Отварям официален сървър на SAMP. Също така отварям сървър на CS и Minecraft сървъра си остава. Всеки, който влезе в сървъра на Minecraft, има право да играе в сървърите на CS и на SAMP. Реших първо да покажа на SAMP сървъра, понеже до сега никога не съм показвал на SAMP нещо, а на CS всеки знае. Предполагам. Сега да видим нещо, да разгледаме мода. Първо нещо, за да разберете първите команди на най-важните, запишете командата help. Така, първо виждате stats, нали, това дали аз съм гледал, статистика на Team Remake. Нали, Team означава, който е админ ще бъде с Team. Нали, когато мине ADT, т.е. на смяна, вие няма да имате право да го биете. Който бие админа, умира директно. Админи, тук ще бъдем трима ще бъдем Team. Нали, който е админ в Overcraft Team, значи 4 ще бъдем, който е админ в Overcraft. Всичките, а пък за CS сервера ще бъде Ovo Gaming CS Classic. Да, Ovo Gaming CS Classic. Ще го има в CSBG публикуван, предполагам, линк в описанието ще имате на трито сървъра. Сега да разгледаме сам сървъра. Така, показва админ левел първо. VIP ранка, най-много убийства, без умиране. Умиранията ви показва кръв, армор, пари, цена на главата ви, ако е обявена, кое число сте избрали от лотарията, дали печелите, в коя банда е мафия сте и кой ранг сте в бандата. Само че банда мафия ще го оправя, нали, проблема. Току-що, нали, пуснах мода, току-що го направих и реших да пусна да тестваме, нали, в клип. Друго за help. Team, на кончета Т, да видим, на кончета Т. Team. Добре, няма такова, значи да речем, че това е бъгната команда, не знам защо съм написал. Кой е на PM? Така пишете на лично съобщение на някой. Да речем, ще пише на себе си. Ето, аз съм ID 0, PM 0. Ето. PM from и PM to. Нали, получавам лично съобщение от мен си и пращам на мен си в Forever Alone. В друго. Turf help. Така, при 3 убийства започва война на гангове. Тоест това са банди. Ако играчите са в тяхната зона, започни. Ако играча с неговата собствена зона, трябва да я превземеш. Да. Много интересно. За да спечелиш войната в твоята зона, трябва да защитиш зоната за 3 минути. Значи 3 минути трябва да удържите, примерно се цепите някъде тук е така тази зона. Вижте как е лилав долу на мапа. Трябва да издържите, нали, да си остане лилаво. Чакай само да махна дъчи. Така. Трябва да останете в зоната. Ще има и нови, нали, оферти за админи. Ще направим още 2 админа, които са първите влезли в сървъра след нас, нали. Първите 2 влезли в сървъра стават админи, останалите 4 ще получат VIP level 6, което е макс с всички VIP команди, и на останалите 5 се дава лидерство на ганг или банда, както искате да наричате, по избор. И другите играчи вече ще могат, дали, да си добавят играчи. Добавяте играч в банда с наклонеща invite. Invite избирате ID примерно 0, но аз вече съм в банда и той изписва човек, който искате да поканиш. Така. Сега. Още неща от help, не знам, вие може да си го видите сам. Това е за ганг, нали, вече. Друго, нали, наклонеща лото. Избирате число 23, примерно. И избирам от лотарията 23. Ако ми са бани 23, той изписва колко е печалбата за лотото.
Тайм има ли? Да. 5 януари 17:59. Виждате долу джасно. Това е много добра команда, мисля. Каунт. Пишете на кланчета каунт. И започва да отброява. Ето долу. 3, 2, 1. Старт. И почвате да се биете. Дум, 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 дум. Няма дуел. Добре, не съм сложил. Другото за генг командите. Accept fact. На кланчета AF пишете, когато ви поканят в банда. CF, когато не искате да сте в банда. Лидерите трябва да пишете на кланчета invite, за да добавят uninvite, за да изгонят set ранг, за да изберете от първи до пети ранг на някой. Change rank name. Сменяте името на ранка. И лидер чат. LC. Така, да видим. LC. И всички лидери могат да се пишат тук. Само лидерите могат да го виждат. Leave faction напускате. Икончета F. Faction, team chat. Да, пишете така на тима, само тима ви го вижда. Примерно ако искате да атаквате. Members, кой е в бандата. И аз съм бандата. Друго. Вие ще си видите вече командите, нали? Да видим бандите. Ще започнем от Grove. Не, така ще ги изрежем. Тук реших да сложа Grove. Ето. Ще сменя лидерския скин. Ето, като цяло това е Grove. Тук в едно сърце, мисля, може би ще го сменя, ще видим. Балас го видяхте. Вагус. Shit. Вагус, стандартна база от 0.3c. Това е стандартната база 0.3c. Астекъс. Стандартна база 0.3c. Стандартни оръжия. Всичко нормално. Ето. Значи, за да получите апдейт на ганг, да речем, искате тук да имате нови коли, нови глупости, след петия апдейт на ганга, вече ще се заплаща. След петия апдейт, нали, на ганга, вече ще се заплаща. В предложения, във форума, ще направим специален форум за всички игри. И в този форум вече, нали, всичко ще се записва. И там ще се записва всичко, нали. Ще имате предложения, такива глупости, и в апдейт ще пише на кой какво му е сложено, няма значение, ще разберете. Италиан мафия, не знам, май беше бъгната или беше ли... Не бъгната, наред си. Всичко окей. Нов мод, всичко ще си окей, разбира се. За кое искаш сега да станем? Якуза. Ето я и японската банда Якуза, която мисля, че една от... За мен Grove и Тас и Бала са най-добри банди, нали, най-красиви, такива най-добре оформени скинове и всичко. И на трето място Якуза, тя беше много добър ганг преди. Стандартния Крипс. Ето го. Винило Крипс. What the fuck? Oh shit! Добре, страхотно. Bad Boys. Ето. Тук Bad Boys. Отзад има лодки само за ганга, нали? Тук заплащане. Значи, за да получите 5 апдейта на ганга, трябва да се абонирате в YouTube. Нали, след като вече сте играч в сервер, трябва да се абонирате за мен в YouTube. И получавате 5 апдейта на ганга, каквото ви си пожелаете. Примерно армори хъпа, това е един апдейт. Нова кола, втори апдейт. Нови коли там. Вие си избирате всяка кола, се счита като нова апдейт. Избирате си такова. Примерно да сложите тук врата, там кула и такива глупости, и то стават 5 неща и край. Няма да разглеждаме всички гангове, много добре искам да огледате ганговете. Това са всички, вижте ги горе в чата. Grove, Ballas, Vagos, Stekas, Italian Mafia, Yakuza, Crips, Bad Boys, GZ, Biker Boys, Boots, Ascent, Mip, Rus, Adidas, Spanish Mafia, Fast Boys, Loot Boys, Beach, Sage Mafia, American Mafia, Rich Boys, Rock Boys, Армия, Афарми, полиция в ЛВ, CIA и FBI. ФБР.
И когато влезете в сервера, вие сте цивилен. Аз официално ще бъда лидер на Grove. Не, грешка. Балас. Аз ще бъда Балас, който иска да бъде в Балас. Първите 5 човека в Балас ще са, нали, вече, нали, свободни и от там нататък ще искам абониране в YouTube. Нали, всяко заплащане на апдейт ще струва абониране в YouTube. Мисля, че 5 апдейта за един абонамент са доста добра изгодна оферта. Изцяло ще направим разходка на сервера с другите админи после. Това беше за сега. Ще покажа IP-тата на серверите долу. Моля, абонирайте се за мен. Чао!